Здравейте! Аз съм Марко Лутяри и както всяка година с Дерони обичаме да се спазваме традиция. Днеска ще готвим содена питка за ваша трапеза с моята любима велика лутеница. Айде да направим нашата рецепта. 400 грама брашно, чайна лужица сода, балкувер вътре, добавяме топла вода, олио, чайна лужица сол и добавяме малко бял оцет. Да поставим една кърпа, да може ли от 15-20 минути да почива. След извадена кърпа ще използваме брашно, ще вземем малко точитка и ще нарежем малко отстрани декорация. Съм си приготвил една тава за фурна с малко картия за фурна отдолу. С малко тесто къде не остана. Малко зехтин и ще мажем, пускаме в фурна на 180 градус 30 до 40 минути. Перфектна, само момента да я сервираме. Ще отворим моята любима велика лутеница. И какво е по-хубаво от това? Да съберете цялото семейство на празник, да имате хубава питка и да се насладите на хубава лутеница. От мен, Марко Лутяри, пожелавам ви весели празници и бон апетито!